Може да се храниш добре, да взимаш добавки и пак да си в дефицит, а причината да не е в храната, но в стреса. Когато си под напрежение, тялото преминава в режим оцеляване, а не възстановяване. Какво се случва? Храносмилането се забавя, усвояването намалява, магнезият се изчерпва, а без него витамин D не се използва добре. Не е важно само какво приемаш, а какво усвояваш. Ето един лесен начин. Преди хранене спри за 1 минута и поеми дълбоко въздух 5-6 пъти и издишай бавно. Това превключва тялото от стрес към храносмилане. Понякога първата стъпка не е още нещо, а по-малко напрежение. За още практични неща, линкът е в заглавието.